Благодаря ви. Здравейте от мен. Много благодаря за това, че съм четвърти, защото първите три лектора дадоха такава основа за това, което ще ви разкажа, че просто мога да се връщам през всяка една от тези презентации в моята. През последните 12 години се опитвам винаги да намеря начина, по който да накарам хората да научат нещо, да разберат нещо и да го възприемат по-добре. Наталия вече каза, че съм правил продуктови презентации, съм водил лекции на много места, но наистина основната за това, за което се върнах и в България, беше образованието на деца. И това е момента, в който аз разбрах какво наистина е необходимо, за да може децата да разберат още повече и да научат наистина още повече от това, което им се предоставя по най-различни начини. Тогава, когато се върнах в България, се запознах не лично, но чрез платформата му с Салман Кан. Салман Кан е създател на една много голяма платформа, Кан Академия, която аз съм част и от неправителствената организация, която превежда тази платформа на български и разпространяваме навсякъде. И всъщност, когато се запознах с него електронно, разбрах за това, което той казва и неговото мото, което е: трябва да знаеш само едно, можеш да научиш всичко. Според мен е така, но за да можем да стигнем до момента, в който осъзнаваме, че можем да научим всичко, има нещо, което още първият ни лектор каза, и това е: защо? Защо трябва да науча нещо? Докато децата не разберат и възрастните около нас защо трябва да научат нещо, на тях ще им е много по-трудно да научат. Разберат ли защо, вече наистина е основата за това, че могат да научат абсолютно всичко. И нашата роля като учители, като родители, като общество е да помагаме на децата, не само малките и порасналите деца, защото всеки учи нещо във всеки един ден, да разберат отговор на въпроса защо. Защо това нещо е важно за мен. И искам да ви разкажа три истории на ученици, с които аз съм работил по един или друг начин и с които съм се занимавал. Първия е Емо. Емо е момче, което обича супер много да пътува. Не е излизал извън България, но обиколил много места в България и винаги е с раницата си и ходи на всякакви различни места, не само в природата, в градове, в села. Много обича да пътува и много иска да разбере много повече за целия свят. Само че не е добър по география. Защо не е добър по география? Не защото не иска да учи по география, защото учителката му казва: тези неща, които ти намираш в интернет, за тези държави, на които си интересни, не са в учебник. Това нещо не ти трябва, ти трябва да минеш по тази част в учебника и това е нещо, което аз очаквам от тебе, когато излезеш пред мен и си разказваш урок. Емо продължава да учи и да чете много различни неща в интернет и продължава да се интересува от това, но остава едно чувство в него, че географията не е интересен предмет. Следващия пример е Поли, Павлина, която е много добра ученичка по абсолютно всички предмети, с изключение на един – математиката. Виждам усмивки, значи е познато по една или друга форма на част от хората. Поли наистина се старае супер много. Тя има прекрасни учители, които й помагат във всеки един предмет, включително и по математика, но тя има едно вътрешно желание в себе си. Тя просто иска да бъде писател. Това, което прави във всеки един момент, в който има лист хартия пред себе си, е да пише различни неща, да съчинява изречения, по-големи текстове и да се опитва да изкаже себе си чрез литературата. И вътрешно тя не разбира защо и трябва квадратно уравнение. Каква е идеята на това квадратното уравнение да бъде там, защото аз искам да бъда писател. Нейната учителка по математика е много добра и се опитва да й дава примери за това къде математиката може да й бъде полезна, но не разбира логиката за това как може математиката да свържи с литературата. И при Поли също остава едно чувство, че математиката не е готин предмет. И последния е Любо. Любо е от едно малко градче, да не кажа селце, в България, където всъщност има много малко хора, неговите родители се занимават с земеделие и животновътство в градчето. Той ходи на училище и единственият начин, в който има достъп до такъв тип високи технологии, е в
библиотеката на училището, където има един компютър с достъп до интернет. Любо в този компютър е видял и разбрал много интересни неща и е решил, че иска да става програмист. Връща се в училище и си говори с учителите и с всички негови приятели, че иска да става програмист. Разбрава, че това е нещо много интересно за него. Не просто, че може да изкарва много пари, а и нещо, което наистина му е интересно. Той иска да разгуби този компютър, обаче единствено в библиотеката и това не е много добре. Неговият учител по информационни технологии и информатика, все още има някой паралел такъв предмет, също е много добър програмист, само че на Паскал. Този учител е показал на Любов всичко, което знае на езика Паскал. Между другото, езика Паскал е този, който и аз започнах да уча, когато бях в училище. Езика Паскал е интересен език, не искам да сравнявам с други езици в програмиране, но идеята тук е, че неговият учител е този, който знае единствено език Паскал. Единственото, което може да даде на Любо, е това, което е в неговия кръгозор. И всъщност Любо има желание да стане много по-добър програмист, изобщо програмист, който може да направи нещо, но пак остава едно чувство, че тези предмети, информатика и информационни технологии, не са това, което на него му трябва и няма този смисъл. Всъщност трите истории, които ви разказах и защо изобщо иска да ги разкажа, са свързани с това, че и при трите деца има нещо, което липсва. И това, което искам да ви покажа, е един триъгълник. Този триъгълник, освен че е равностранен, идва от древните гърци. Древните гърци са познати сред нас с това, че са много добри оратори. И още в тяхно време всъщност има едни три елемента, които те са осъзнали, че са най-важните, за да може един лектор или човек, който иска да предаде знание пред хората, трябва да разполага с тях, да ги управлява, за да може наистина да бъде завладяващо това представяне на лектор. Аз искам този същия триъгълник да го превърнем в нещата, които правим в образованието и да минем през всеки един от аглите и да видите за какво искам да говоря. Първото нещо е етос или итос, по-скоро както се нарича. Това е авторитет. Когато един лектор излезне пред публика, той започва с авторитет си. Затова имаме и представяне, за да може да знаете, че ние сме правили нещо, значи това, което ние разказваме тук на сцената, е значимо и важно. В училище и изобщо в преподаването, това е преподавателя. Това е значимия възрастен, за който също говорихме, който застава и казва, това е нещо, което аз виждам, че може да ти е интересно, това е нещо, което искам да се интересувам от тебе, да разбера какво правиш, за да може и децата, без значение на каква възраст, и големи и пораснали деца, наистина да разберат, че могат да научат нещо повече. Тук идва Емо. Емо е човек, който гори в географията, но не в предмета география, в географията като наука. Той иска да разбере колкото може повече от тази география, но учителя няма този авторитет пред него, защото го кара да влезне в една кутийка и да учи точно това, което има в учебник. Втория ъгъл е патос или емоция. Краси говори малко за емоция и за това как междуличностните взаимоотношения са тук. И всъщност те са едно от важните неща. За мен тук най-важното в образованието не е просто емоцията, която създава това образование, а всички преживявания и емоции, които вече децата имат в себе си и как новото знание, което се поставя пред тях или умения, може да бъде свързано към това вече знание, което те имат. Начинът по който те могат да разберат защо това, което на мен ми е интересно, аз мога да го науча и през другите предмети, които ми изглеждат интересни, така че да ми станат по-интересни. И всъщност тук идва точно Поли, която много иска да пише, обаче не разбира математиката. Ако можем по правилен и адекватен начин да я обясним защо математиката е важна за нея, дори и в литературата. В стихотворенията има супер много математика. И не само там, в много голяма част от литературата като цяло има математика по един или друг начин. И всъщност, когато можем да представим по този начин пред децата това, което им е интересно и да представим всичко друго спрямо това, което е интересно, те наистина разбират отговора на въпроса защо. И третия ъгъл е логос или твърдите данни, както могат да се нарекат. В презентациите това са нещата, на които стъпваме, за да можем наистина да покажем нещо важно и нещо стойностно. В знанието
в преподаването, изобщо в образованието, това са точно уменията и знанията, които учим. Тук идва Любо, защото Любо реално няма достъп до тези данни, които на него му трябват. Няма достъп до толкова много неща, колкото са му необходими, за да може да научи. Той има прекрасен преподавател, който също обаче е с ограничени умения и знания. И това, което на него му трябва, просто са повече такива знания и умения. И тръгвайки от това, че Любов все пак има един компютър, който е в библиотеката, който има връзка с интернет, това, което искам да кажа и да стъпим като основа е, че тези три неща и тези три елемента са това, което правят основата на образованието, не само като настояще, а и като бъдеще за напред. И всъщност за мен това е основата, на която трябва да стъпим, за да видим какво е бъдещето на образованието и къде е ролята на учителя. И тя идва от едно нещо много важно. Има интернет. Ние сме достатъчно облагодетелствани, говоря в момента за нашата среда. Естествено, има много места, говорихме за функционалната неграмотност изобщо в целия свят. Има много места, където нямаме достъп до това, за което ще говоря след малко, което е интернет. Имаме информация навсякъде около нас. И докато учителя застава и предава знание, пишейки на дъската, толкова повече учениците ще правят това. Знанието вече е там. Има го навсякъде и интернет е едно място, което дори не само интернет, навсякъде около нас ние можем да намерим толкова много информация, че всъщност логоса вече може да бъде намерен от децата по един или друг начин. Това, което учителя трябва да прави като роля, е много повече да помага на децата първо да работят в екип. Това е нещо, което аз забелязвам лично не само в нашата образователна система и на много други места, е, че всъщност преподаването на знанието е индивидуално. Ти трябва да постигнеш тези резултати, трябва да направиш това, трябва да стигнеш до тук индивидуално. Колкото повече се стимулира работата в екип, толкова по-важно децата ще разберат, че всичко, което правят за напред, се случва по този начин. Защото където и да отидат, каквото и призвание те да имат за напред, всяко това нещо е свързано с хора около тях и с работа в екип. И реално бъдещето на нашето образование е в учителите, никъде другаде. Знанието вече го имаме, то е в интернет, но учителя трябва да е този, който да може да направи лично за мен 4 основни неща. И сега ще ги покажа едно по едно. И според мен това е основата, на която ако стъпим, всичко останало може да става все по-добре и по-добре. Първото нещо е идея. Учителят е този, който познава децата си и е хубаво да познава колкото може повече децата си и да им дава направление, насоки в това къде те могат да се развият. Какво е това качество, в което в тях е много по-добро, така че те да могат да разберат какъв е техния път. Това е нещо, което и Наталия каза и за мен това е най-първата и най-важната стъпка. И това е моята мисия, която от средата на октомври до края на ноември планирам да направя. Искам да направя една обиколка из цяла България, да мина през 30 за сега планирани града, в които да отида по училища и да помогна на децата да разберат къде е този момент, в който те са най-добри. Имам инструменти, с които го правя, не искам да влизам в детали в момента, ако някому е интересно удоволствие, можем да говорим след това, но за мен това е най-важното. Докато едно дете разбере какъв е неговия път, тогава това дете може да разбере отговора на въпроса защо аз трябва да уча всички знания около мен. Защо тези знания ми помагат аз да вървя в този път? Този път никога не е една линия и много често той се променя. Имаме някакви траектории, които поемаме в последващата година винаги може да се промени тази идея, но имайки такава идея за това какво аз искам да стана и какво на мен ми е полезно и какво мога да направя за света, за да се промени, тогава децата наистина учат. Второто нещо, което учителите трябва да правят, е да подкрепят тези деца. Малки, големи деца, аз говоря за деца, но става въпрос за абсолютно всеки, който учи нещо ново. Подкрепата е за това, защото ученето е труден процес. Защо е труден процес? Защото е нещо ново. И нашия мозък се съпротивлява за това да влезне нещо в него, ако той не го разбира. И винаги ще има стъпки,
които ще бъдат малко по-трудни, малко по-високи, малко по-далечни. Учителят е този, който трябва да помогне на детето да премине през тази стъпка. Не като му казва какво да прави, а като го насочва към това какво може да стане по-добре. Третото нещо е екипната работа. И за мен това е наистина едно от основополагащите елементи. Учителят е този, който създава разликите в хората, събира ги и те като няколко човека в една група могат да постигнат много повече като отделни индивиди. И това е нещо, което в училище може много лесно дори в момента да се случва, стига учителите да имат желание да го правят. И не на последно място, това е признаването на постиженията. Това не е хвалебственото «Браво, ти успя да направиш първата крачка», а това е истинското признание, когато едно дете успее да достигне от едно ниво на знание и умения към друго ниво на знание и умения. Всяко дете има свои собствени желания и развития и възможности за това да направи следващите крачки, но признаването на това, че детето е стигнало до следващата стъпка и може да направи още няколко, е това, което е основно също тук. Затова оставам с тези четири елемента, защото за мен това е ролята на учителя и това е бъдещето на образованието. Не е технологии, те са вече там и те са в настоящето. Не е нищо друго, което може да се направи извън училище. Това е учителя или значимия възрастен, който наистина може да направи следващата стъпка. Благодаря ви.